След закуска с кур е време за хранене номер 2. И днес ще ви прекарам през Full Day of Eating, както и през моята тренировка C, като има някакви промени в нея. Днес ще ви покажа какво ям по време на бълк. Доста хора ме питаха какво ям тази година по време на бълк, на какви калории съм. Калориите в момента са ми около 3200-3500 все още и нямам намерение да ги увеличавам, тъй като в момента си качвам килограми и на тези калории и просто е излишно. Закуската ми вече видяхте, закуска с кур, като това е една шега, която тръгна от нашата Facebook група. Ако не сте влезли в нашата Facebook група, влезте. Доста е забавно и може да научите доста нови неща. Ако сте пробвали да влезете, а не сме ви приели, то най-вероятно просто не сте отговорили правилно на въпросите, които сме задали вътре. Както и да. Това, което виждате в момента, е хранене номер 2. То състои от 250 грама прясно мляко, 100 грама ягоди, 100 грама банан, една доза протеин и доза креатин, като креатина го пия в момента заедно с предтренировъчното хранене, защото просто съм забелязал, че ако не го вкарам в сака си и да го изпия след тренировка, то просто го забравям. И затова го вкарах в предтренировъчното хранене и това всичкото нещо го блендирам и става една доста яка кашчка, като естествено с лъжица обирам това, което е останало от дъното. Това ми е останало от студентските години. След това добавям и малко кормфлейкс отгоре, около 30 грама и това ми е предтренировъчното хранене. Като всъщност това хранене отскоро го правя така, откакто всъщност имам блендера. Преди това просто вкарах доза протеин и малко кормфлейкс, без ягоди, без банан да ги разбивам вътре. Но в момента го правя с плодовете. Като аз, както предполагам повече от вас знаят, не изпитвам никакъв глад сутрин на закуска, като всъщност не изпитвам много голям глад на обед. И всъщност аз мога дори да не ям сигурно до около 2-3 след обед, въобще не усещам никакъв глад. И затова предпочитам преди тренировка да се вкарам по-скоро течни калории, защото иначе просто не мога да ям, не усещам нали, някакъв апетит. И след това, нали, преди тренировъчно хранене, естествено отивам на тренировка, като вие, предполагам, вече сте свикнали да виждате това, което правя в момента, румънска тяга с военна преса, редувайки ги. Като в момента румънската ми тяга и военната преса тръгнаха супер добре от към сила. Всъщност, на всички упражнения съм качил силата, като предполагам това се дължи и на факта, че съм качил и лично тегло. В момента съм около 78-79 кг, нещо такова се въртя. Като всъщност днес ме изкара 80 кг, което е... Не съм бил 80 кг, може би година и половина-две. Но предполагам причината заради това е, че вчера ядох много зеленчуци, около 750 грама, 800 грама зеленчуци, още толкова плодове и вчера като цяло имах доста обем в храната и предполагам затова днес съм по-тежък, също така хапвах и доста сол, така че по-скоро съм около 78-79 кг, а тези 80 кг в момента са по-скоро изключение. Като това е много важно за хората, които си следят теглото, че килограмите варират постоянно и няма как да качите 1 кг мускул или 1 кг мазна за един ден. Нито пък може да ги свалите за толкова. Даже наскоро някаква жена ми писа, като тази жена я помня, мисля, че беше в групата 90-дневна диета и не знам си какво. И ми задаваше толкова глупави въпроси, че просто ми беше много трудно да съм учтив с нея. Като въпросите бяха нещо от сорта на искам да сваля 1 кг бързо, мога ли да ям само кисело мляко за 3 дни. Една жена е писала в групата, че само за 3 дни с кисело мляко е свалила 1 кг и не знам си какво. Тези килограми са пълна пшитня, смисъл да свалите 1 кг за 3 дни, окей, може да ги свалите, ако сте за един ден. Аз за един ден мога да ги сваля и качат тези килограми. Просто няма да ям. Ще пия само вода. Но това не е целта. Няма да се изгорят мазнини или пък да се качат мускули. Така, нали? Тези резки промени в килограмите се дължат само на
водна задръжка, на обем храната в стомаха, която все още имате, защото ако примерно изядете килограм и половина храна за вечеря, то ще сте доста по-тежки на сутрин, когато се претеглите, отколкото ако сте изяли, да речем, 300 или 400 грама храна. Така че тези неща трябва да ги имате предвид и затова пак казвам, ние взимаме само средните стойности, а не взимаме, нали, ден за ден килограмите, си казваме, я качих 2 килограма и не знам си какво. Нито може да съм мускул, нито може да съм мазна тези 2 килограма. Така както и да е, качил съм килограми в момента, така че може би заради това съм качил и така, не само заради това, но мисля, че определено килограмите си казват думата, когато става въпрос за сила, за силов прогрес. И за хората, които ми казват, че килограмите са без значение, мога да ги кажа само fuck you, килограмите са много голямо значение и в момента всичко, което хвана направо, усещам как ми е доста по-леко. В смисъл, не усещам тежестта направо, от както съм качил тези килограми. И, например, лежанката ми в момента е 120 за 3 повторения, направих 4 серии по 3 на 120 килограма. Румънска тяга в момента ми е 165 за 10 повторения първа серия. Военната преса успях да направя 70 кг, 2 повторения. И с 60 кг успях да направя 8 повторения на първа серия. Так като цяло съм качил сила на абсолютно всичко. Дъмбели, нали, лежанка с дъмбел, набирания, каквото сетите съм качил доста сила. И съм забелязал, че в залата има хора, които ме коментират. Не в тази зала, която ви показвам в момента, но в една друга зала, в която тренирах преди време, ме коментираха как, нали, съм се нагласил за лежанката, пък съм дигал само 100 кг, някакви такива неща. Като, окей, тогава дигах 100 кг и бях 70 кг. И също тези пичове бяха 120 кг и дигаха 130. В смисъл, между 120 и между 130 кг има 10 кг разлика. Аз бях 70 кг и дигах 100 кг за 7 повторения. Така че килограмите според мен си имат много голямо значение и е много по-лесно да вдигаш повече килограми, когато си под килограми, когато си по-тежък и когато тежестта се разпределя, нали, доста по-равномерно по тялото ти. А тук това дете зад мен не знам какво се опитва да направи, да се обеси или да се контузи. Което е нормално всъщност, в смисъл, според мен вината тук не е в детето, а в това, че е само в залата и, нали, не искам да се намесвам на никой, но не знам какво прави това дете само в залата. Някой да му помогне да го пъти, нали, какво да прави, как да тренира и така нататък. Нали, в смисъл, това не е моя работа в момента, но да, като цяло, ако някой родител гледа клипа, дори, нали, това дете да не е негово, ако имате дете и искате да то да почне да спортува и да се грижа тялото си, едва ли това е начина да го оставите само в залата и да прави каквото си иска. Може това да не му е случая, не знам, но просто така изглежда и въобще не прави нещата както трябва и ще се контузи по-скоро. Както да, това беше просто скоба и как да кажа, залитане извън темата. Та в момента съм доволен на всички лифтове. Единственият проблем на това да вдигам по-тежко в момента, защото наистина всичко усещам как ми е супер леко. Единственият проблем на това е, че все още ставите ми не са свикнали на това натоварване. Например, от време на време усещам болка в дясната китка, когато вдигам лежанката, затова и може да ме видите на някои клипове с накитници или с взимам си един ластик, някакъв бинт, не точно бинт, точно ластик си е. Който вързвам на китката си, просто трябва да си купя някакви по-читави накитници, тъй като в момента използвам общо взето накитници на приятели, ако тренираме заедно в залата. Това е единственият проблем на това, че в момента дигам по-тежко, че ставите ми все още не са се адаптирали към по-тежките килограми. И като цяло прогресът от към сила ми е доста добър в момента. Променил съм някои упражнения в програмата, като например това, което виждате в момента, го правя вместо high roll или face pull, като цяло упражненията са почти еднакви. Вместо това правя, нали, това упражнение, тъй като е доста яка машина в залата.
това е може би, единственото нещо, което съм променил в тренировка C. Не, всъщност съм променил и още нещо. Смених упражнението, което правя за врат. В момента не използвам килограми, не използвам нали, дискове за правя врат, а си правя упражнение за врат с собствено тегло, като причината е, че за да правя упражнение за врат с тежест ми трябва или колан за главата, или някакви по-малки дискове. И в залите, в които тренирам обикновено, дисковете примерно 10 кг с размерите на 20 кг, няма как да се сложа 20 кг на главата и толкова нали, голям диск и да правя с него, затова правя това упражнение, което виждате в момента. Та по тренировка C съм сменил две упражнения. Всъщност аз съм сменил доста упражнения в тренировка A, B и C, но не са... Програмата е същата, редът на упражненията спрямо мускулните групи е същия. Сменил съм просто упражненията. Така че програмата ми като цяло не съм барал от доста време, година и половина. Може би съвсем скоро ще я променя, не знам, но за сега ми харесва и не искам да я сменям сякаш. И имам си прогрес и няма смисъл да поправям нещо, което не е счупено. И след тренировка идва ред на след тренировъчното хранене. Естествено, това, което виждате тук е кормфлейкс с овесени ядки с шоколад и прясно мляко, мисля, че беше около 250 грама отново. Кормфлейкс е 70 грама, шоколадовото мюсли е 100 грама. Като това го ям заедно с 4 цели яйца и 500 грама микс зеленчуци, замързени зеленчуци, 500 грама. Като обикновено хапвам замързени зеленчуци, защото просто са ми по-удобни. В смисъл хапвам си, прави на тигана, бъркам ги с яйцата и съм готов. И след това, след хранене номер 3, след тренировъчно хранене, това тук е моята вечеря. Тя се състои от 600 грама картофи на фурна и 180 грама пилешки гърди отново на фурна. С една ябълка да си докарам нали, макронутриентите и като цяло това е. Това беше Full Day of Eating плюс тренировка. Надявам се клипа да ви е бил полезен по някакъв начин, да сте взели някаква идея за тренировка или пък за хранене. И ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, харесайте клипа и до скоро!